Ah bah clairement, au fur et à mesure, je stigne le DVD sécurité. Свикам мега. Обаче исках от всички вас, които гледате видеята, да видя колко от вас всъщност са се абонирали. И бях шокиран. Започнах да мисля варианти, в които как да ви накарам да се абонирате, как да ви предоставя невероятен контент, с който просто да ви завладя и да натиснете този бутон абонирай се. Не се сетих. И затова започнах да гледам кога бихме стигнали 100 000 абонати. Доста далеч. Особено с такива като вас, с които не са се абонирали. Доста далеч. И започнах да мисля варианти как да ви накарам да натиснете именно това бутонче абонирай се. Не се сетих. И започнах да гледам колегите ми. Какво правят? Пари, коли, апартаменти, семейства. Отговорът е... Бебе. Обаче не. Не. Ще направим ревю на вода. Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички, добре дошли на Петец с Зарко. Днес, както разбрахте, ще се опитам да ви накарам да се абонирате и ще правим ревю на вода. Всички знаем моя изтънчен вкус и високите проценти на точност, които аз имам, когато става въпрос за храна и качество. Сигурно сега ще си кажете, чакай малко, водата не е ли просто вода? Не! Но спокойно, аз съм тук, за да ви помогна да решим коя всъщност е най-хубавата вода. А не, ли тъпо да слагам водата на масата и ти като си отвориш очите да видиш коя, нали идете да познаваш? Ама не, аз съм затворен очи и ще пия така. Не, знаеш какво? Я ми дай от уния. Благодаря. Само до тук виждам. Ма аз ще затворя очите, спокойно. Затворя ги. Преди да продължим, искам да кажа, че още на първата ни среща осъзнах, че аз вода на него никога няма да купя. Нимай да не изчупиш чашата. Къде? Пред теб. Ооо. Ма не си отваря очи. До къде се е напълнила тая, бе? Ами да пиеш, да пробваш. Как мириш? Кажи на какво мириш. На вода! На нещо ефтино е това. Ти да не се опитваш да гледаш. Има много метал. Искам да чуя коя е тази според те. Девен ли? Какво знам? Това да ти кажа. Нали я пиеш? Защо не ти харесва сега? Ами, може би, защото е на стайна температура. О, да, другата претенция. Живата не бях. Не гледам. Той се затворени очи. Може да ми дадеш само бутилката? А, извиняй, не бутилката, чашата. Бутилката ще ми подадеш в крайен случай, защото това ми бутилките. Уууу. Тази мирише на по-чисто. На нищо мирише тая. Има ли нещо така? Да. Това е чмата. Да отварям ли очи? Да, крешка. Това е най-скъпата вода, хора! Това е най-скъпата вода и ти казваш, че от чешмата... Не. Наистина? Да. Alien! Уее... Пошедаваш пари за нея. Хора, то на метал имаше вкус, каквото е като хорено такова. Но се едно от басейн в хотел. Не, да! Мале... Я, кажи какво? Това е душата ми в момента, е крещи. Само по бутилката, от чупенето на капачката разбрах. Чай, я остай бутилката на... Да докоснеш? Не, остави една. Аз вече знам коя. Е, това вече ми реши отвратително. Чист е вкуса. Напомняме на Велинград обаче малко. Има ли нещо такова? Опиши усещането. Значи, точно така, благодаря ви. Значи,
фокуса е следния. Представете си, че сте на полянката, при което чувате едни птички. Чувате сърничката, как така от водата. И си представяте какво е да сте на нейно място. Брат, чувате една пеперуда как би казва: абонирайте се. Казвате: хуй. Отивате и пиете до сърничката. И си казвате: мато това от извора, бе. Това е велингат. О, майко мила. Разбираш ли, че имам някакви тук, някакви рецептори, които поемам тая вкуса и информацията. Велинград, много пъти ви писах. И виждам, че работите с други инфуенсъри. Аз наистина харесвам Велинград. Затова смятам да ви отправя една заплаха. Ако не ми платите, аз няма да сменя мястото на Велинград, което в момента е на последно място. Иначе за мен, по принцип, е на първо място. Просто съм обиден. Два пъти ми казвате: в момента нямаме разположен бюджет. Глупости. Виждам ви с кой работите. Само не и с мен. От първо място ви отидете на последно. Докато не ми платите. Мога да ви купувам всеки един път, но докато не ми платите, сте на последно място. Да, ясно. Заповядай. До сега всичките ги познаваше. Но нека да видим тази. Мабай да е искрен. Тая вода ми горчи малко. И мисля, че е по-тежка. Не, малко ми горчи. Може би вече ти се наслоява. Може. Не, не би да е от чешмата. Не. Не. Ти горчи с мен, ти ме пранкваш. Не, ти... Това не е от тук. Това не може да е най-съща вода. Защо има толкова много, човек? Трябва да пробваш. Знаеш какво? Ако следвам твоята логика... Ако следвам твоята логика... Ти сложи на Avian... Avian, сега казвам електрокомпанията. На Avian сложи Atox. И си мисля, че няма. Сега сложи от толкова много. Значи е супер ефтината вода. А? Не знам, бе. Внимание да се отцапаш. Не. Знам коя е тази вода. Добре, видим. Това е Бочко. Бачко. Се тая. Това е най-гадната вода, човек. Отваряме се очите. Да, добре. А тази ще да те върна ли в бутилката? Не, направо я фърля в туалета. Но, не, полей цветята там. Милите, така ли да страдат? А те ще умрат. Чакай малко сега, колко грешни имам за сега? Ами ти сбърка тази Avian. Avian. Avian, мисля, че се казва. Дом може да отвориш. Да отворя? Ууу, тая мирише много хубаво! Мирише на чисто! Оу, като я пия повече ми става много горчива. Едно... От шмата. Не. Грешка, но то се е същото, дали от шмата, дали... Вее... Какво е това? Обогатен с азотен въздух! Без пряка слънчева светлина. Еко? Кова е тая марка, еко? Мисля на Еко. Опаковка без етикет. Пише ли на това? Да. О, не. Бочково има конкуренция. Значи на Бачково е по... От... Има такъв вкус на... Дай да пробвам. Значи, тук е, усещаш е по-тежка водата, а тази е горчива. Добре, на последно място е Велинград. Може и да на първо място, ако се свържете с мен. На предпоследно място е... Да слагам ли дизайна на бутилките или не? Може да.
Добре, значи тая е на последно място. Ако не на бочко има етикет, чуя... Точно за това ти казвам, че тая е на последно. Тая няма никакво... Тука пише H2O. Значи тая е на последно, защото е етикет. Иначе и двете са отвратителни. После... Велинград, Еко... Това като Еко, той е тия туалетни. Да! Ма те сигурно там има тия правда! После Бачково, после Avian. Да, за което съм изключително, изключително разочарован. После... Да остана само Деви. Не, преди Деви може да е Велинград. Можеше, ако ми пишете. Но да! Може да има промяна в скалата. Може да има промяна, може да се свържат с мене. Може пък да направя, защото знам, че има още много други такива компании за вода. Ако ви е интересно това видео, може да направим втора част. Та, да, надявам се това видео да ви е било интересно. Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото, помогнете ми да стоим на 100 000 абонати. И съгласни ли сте с моята статистика? Би трябвало сте съгласни, защото аз съм професионален дегустант. Искам да уважа и вашето мнение. Следващия петък. Peace.